Здравейте! Днес ще чуете 10 най-странни закони по света. Първо, забрана за дъвки в Сингапур. Продажбата и вносът на дъвки са забранени. С малки медицински изключения, за да се поддържа чистотата на града. 2. Във Франция е забранено на свинете да се казват Наполеон. Закон свързан с уважението към историческата фигура, макар и рядко прилаган. 3. В Швейцария е незаконно да имате само едно морско свинче. Счита се за жестокост, защото те са социални животни. 4. В Дания е незаконно да пускате колата си в движение, ако под нея има човек. Да, този закон буквално формулира нещо доста очевидно. 5. В Япония има закон срещу прекомерно напълняване. Фирмите измерват талията на служителите и насърчават здравословен начин на живот. 6. В Гърция е забранено носенето на високи токчета на археологически обекти, за да се предпази древната настилка. 7. В Флорида е незаконно да паркирате слона си под паркометър, освен ако не платите такса същата като за автомобил. 8. В Италия Капри е забранено носенето на шумни дървени наломи, за да се намали шумовото замърсяване. 9. В Виктория, Австралия е незаконно да сменяте осветителната кружка без лиценз. Законът вече не се прилага, но дълго време е бил реален. 10. В Шотландия е законно да влезете в чужд дом и да поискате тоалетната. Ако някой почука и каже, че има спешна нужда, по закон